Все още не е ясно кога ще бъде изписан от правителствена болница премиерът в оставка Бойко Борисов. Той изкарал спокойно нощта, съобщи тази сутрин за новините на нова директорът на болницата професор Любомир Спасов. Борисов беше приет в лечебното заведение повторно заради високо кръвно налягане. А в дните на протести едно писмо до премиера в оставка Бойко Борисов буквално възпламени социалната мрежа, предизвиквайки хиляди коментари и споделяния. То е провокирано именно от информациите за здравословното състояние на Борисов. Наш екип се срещна с автора на текста Пламен Градев от Варна. Господин Борисов, много съжалявам, че не сте в добро здравословно състояние. Може би ще ви успокои фактът, че почти 90% от нашите родители са с високо кръвно. С тези думи започва писмото, харесано и споделено от десетки хиляди българи в социалната мрежа. Попаднах на неговата фейсбук страница, където в едно голямо съобщение, сложено като важно, беше написано, че той е приет в болница, и това ме провокира, защото в момент, в който държавата се тресе от какви ли не скандали, протести, може би не точно това съобщение беше най-важното в тази страница. Може би трябваше да има някакъв анализ, някаква препоръка, нещо, с което този човек да се обърне към гражданите, отколкото неговите пиари да кажат, че той се разболява. В писмото той пише още: когато един обикновен човек в България получи хипертонична криза, той трябва, първо, да отиде до своето GP. Дали знаете какво е GP? Второ, да почака там около час-два, защото има други 10 човека преди него. Трето, да си вземе направление за кардиолог. Ако получите хипертонична криза в края на месеца, направление обикновено няма. Преди, да речем, 50-60 години, не знам точно колко, в Съединените щати е разкрита една от световно известните вериги ресторанти, в която компания до ден днешен има практика големите менеджери един път годишно да пържат картофи и да работят на каса. По този начин те могат да преценят техните решения, които са взимали, доколко са адекватни на практика.